Сега ще ви издам една тайна за грижа за косата и бонус добър сън. Моята коса започна да става много хубава и плътна, откакто приемам Meta Power Advantage Collagen. Но всяка вечер реших да я подсилвам с етерично масло от кедър и етерично масло от салвия. Слагам по една капка с тази пипетка върху дланта и от двете масла разтривам и хубаво нанасям на суха коса. Много хубаво попива, много хубаво ухае и страничният ефект е, че тези две масла успокояват ума, дават ни яснота и всъщност сънят е много по-качествен. Опитайте и ми кажете. Лека нощ!